Унаследяването не винаги е резултат от действието на един ген. Понякога крайният белег се определя от прецизното взаимодействие между няколко гена, както е при формата на гребена при петлите. При тях има различни типове гребени – ореховиден, розовиден, гръбовиден и листовиден. Това разнообразие не се определя от един единствен ген, а от взаимодействието между два различни гена. Нека ги означим като ген R и ген P. Когато и двата гена са доминантни, R и P, се образува ореховиден гребен. Ако е доминантен само генът R, тогава се получава розовиден гребен. А ако е доминантен само генът P, тогава се наблюдава гръховиден гребен. И точно тук се проявява комплементарното взаимодействие. За да се появи ореховиден гребен е необходимо едновременното присъствие на доминантните алели от два различни гена. Ако липсва поне един от тях, резултатът е съвсем различен. Този пример показва, че наследствеността не винаги следва простите Менделови закони в техния най-елементарен вид. Вместо това, гените често работят заедно, като се допълват или потискат взаимно, създавайки по-богато разнообразие от белези. А сега помисли, при каква комбинация от алели ще се формира листовидният тип гребен при петлите?